Свободата в мислите по-важна ли е от свободата в действията? И двете са важни, но да кажем в действията. Може ли грешките да бъдат по-ценни от успехите? Не. Кое е по-важно? Бързината на учението или дълбочината на разбирането? Бързината. Кое те учи на повече? И дълбочината. Според зависи ситуацията, и двете са правилни, така че съм и за двата отговора. Казвам се Светла и съм продавач-консултант. Кое те учи на повече? Пътуването или оставането на едно място? Със сигурност пътуването. Какво би избрала? Повече време или повече възможности? Повече време. И с времето идват възможностите. По-важно ли е да постигнеш мечтата си или пътя към нея? По-важно ми е да постигна мечтата си на всякаква цена. Трябва ли да учим през целия живот или има момент, когато знаем достатъчно? Човек се учи цял живот. По-важно ли е да поемеш отговорност за себе си или за другите? За себе си със сигурност. Кое е по-трудно, да постигнеш успеха или да го задържиш? И двете. Може ли добрите взаимоотношения да донесат повече щастие от материалните неща? Със сигурност. Чао!